Сега ще ви разкажа една история. Как всъщност е бил създаден българския народ? Някой знае ли? Понеже брат ми е генетик, той направи ни проучване, аз също там в исторически факти се заровихме и открихме как е бил създаден всъщност първия българин, как се е появил. В началото имало една яйцеклетка си висяла и така. На първата БГ мамичка, нали така? И ги мами там, фърля някакви фандъци и изна срещу нея 400 милиарда сперматозиди такива. Сега не съм сигурен дали сперматозидите издават този звук. Дамите ще кажат, те са ги виждали по-отблизо. Какво? Солени са. Аз питам как изглеждат те, какви са на вкус. Все пак ви благодаря, господине.